Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че ни събра и този следобед в Божия дом да се срещнем с теб и помежду си, защото ние вярваме, че сме едно тяло Христово. Молим и ти да благословиш това събрание. Молим и те да ни очистиш, да ни осветиш, да ни простиш всички грехове, неправди и беззакония, които сме извършили до този момент. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни, благослови ни, изцери ни, укрепи вярата ни. Господи, молим и те да благословиш подобни събрания в този град и в цяла България и по целия свят, където има такива събрания в Твоето име. Изливай силата си, благодата си, защото Твоята сила е безкрайна. Ти си всемогъщ Бог. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Молим и те този коронавирус да го пропадиш от територията на България и особено от църквите. И те молим сега за сестра Йонка и Цонка, Господи, за които ти ми откриваш, че трябва да се молиме. Сестра Цонка е болна от бронхопневмония. При първия тест е отрицателно, сега болницата са казали, че е положително. Ние не знаеме, Господи, но едно знаеме, че ти си господар на Вселената и ти си господар на този демон, наречен коронавирус. И сега те молиме, каквото Цонка и Йонка са ти загрешили, прости греховете им, Господи, очисти ги от всяка неправда, ако имат наследствени обременености, покрий всичко с Твоята кръв, ако има клетви, заклинания, проклятия срещу тях, развържи ги, освободи ги. Молиме те, Господи, за пълно изцеление на Цонка. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме. Дух на коронавирус, напусни духа, душата и телото на сестра Цонка. Напусни дома й. Отивай там, където Бог те оправил в място и не се връщай. Молим те, Господи, остани с нас и между нас. Днес ние ще си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания на Голгота, на кръста, за Твоята смърт, която Ти понесе за нас, грешниците, заради нашите грехове. И затова Те молиме, Господи, приеми нашето служение, бъди между нас, благославяй ни, прощавай ни каквото сме съгрешили, каквото сме съгрешавали, защото сме човеци. Отново и отново те молим и спри това безумие в Украина, да не се издиват, братия Господи. Молим и те, спри това безумие, Господи. Вразуми ги ти, управници, Господи, да се помират като братя, да седнат на маса, да се разберат и да не загиват дечица и старци, и млади, и стари. Молим и те, спри войната в Украина. Вразуми ги и помилвай ги. И молим и те, опази България, това зло да не мине и към България. Ето има сънища, видения на хора, които са сънували, че тук падат бомби, че тук летат ракети, унищожават блокове, къщи, Господи, дали тия сънища са под влияние на това, което гледаме по телевизията, не знаеме. Но знаеме, че Ти си мощен и силен да ни опазиш и вразуми нашите управници, да не се перчат, да не предизвикват дявола, да се смиряват. Давай мъдрост и ум и разум как да постъпат, за да бъде опазена страната ни от това зло, войната. Разбира се, ние сме грешници. Народа ни отстъпи от вярата, църквите са празни и ти виждаш това, но ние разчитаме не на нашата праведност, а на Твоята милост, Господи.
помилвай ни и опази ни от войната, опази ни от природни бедствия. Ето жителите вчера на Враца са видяли ураганен ветър какво може да направи, а може и много повече да направи. Затова те молиме, опази ни и от урагани, и от бедствия, и от земетресения, и подари ни да преживеем един мир, тих и скромен живот, докато дойдеш на тази земя, за да дадеш справедливост на всички човеци. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани Душе Святи и те молиме, ръководи това събрание. Поклон на името ти. Амин. Цонка или Йонка ли беше, виждам тия старите селски палички като купа, да. Шарени така, да. И така виждам вътре Бог и казва, храни се с Бог. Храни се с Бог, ама на кое от двете не знам. Първата може. Ами мисля, и за двете, поне вижте, аз сега като кажа, като реча да се моля за Цонка, устата ми изговарят Йонка. Като кажа да се моля за Йонка, казвам Цонка. Явно и двете имат проблем. А Боба не е подходяща храна за християните. Хранят се с нещо друго. Освен Божието Слово, има нещо друго. Дали няма да крием тия неща, които сте приятели на Йонка, молете се за нея, защото тя твърди, че може да се отиде при Бог Отец без Исус Христос. Не може, ето аз ви казвам, не може, не може без Исус Христос. Не може да се влезе в небето без Спасител. Сам човек не може да отиде. Спасителя, единствено. Имаме нужда от Спасител. А за Цонка знам, че тя държи и за Евангелието ходи на Зъбчето, на Бачо Кировисто, че посещава също. Няма значение, но в момента е болна от брохоплемония. Първият тест е отрицателен и вчера, като се е прели в болницата, пак си прави тест и са казали, че втория е положителен. Нали, аз мога и нямам доверие на лекарите, защото те гледат да ги изкарат, че всички са болни. На мене два пъти ми правиха тест и двата беше отрицателен и въпреки това там пълномощката, а ти си го изкарал, нали, на крака и ме писаха, че съм пробелодувал коронавирус. Както и да е, да пишат каквото искат. Важното е Цонка да излезе от болница. И Йонка да се оттърси, да не би Цонка да се е подвела по някакво друго учение, че и така може и иначе. Не може. Не може, разберете го. Не може без Господ Исус Христос. Абсолютно е невъзможно да влезе в небесното царство. Влезте през тесните врата. Тази тесна врата е Исус. Тази тесна врата се отваря от две проводени ръце. Няма друг. Това е. Добре, казвам. Значи за коронавируса една военна машина се върти в кръг. Прави дрифта. А, хеликоптер ли е? Какво е? Не, на земята. На земята. А, на земята се върти. А за войната в Украина е една гилотина. Не е паднала долу, горе, ножа е горе, но е гилотина. Войната в Украина. Еми, войната в Украина, внимавайте на коя страна, защото сега ние се изпитваме. На коя страна стоите? Има една картина в Третаковската галерия. Нали, аз долу им казах, че аз бех в Третаковската галерия 1965 година. И на вратата на Третаковската галерия има една статуя. За тази статуя има един огромен, грамаден мъж. Това е прототип на някакъв руски тежко атлет, който е бил много едър, много здрав. Той държи един меч, грамаден меч и седи тук на една наковалня, меча става на плугове и изпълнява
Исаия, 2 глава. Направете мечовете на орала. Така е записано. Направете мечовете на орала. А сега братушките правят оралата на мечове. Има такава страшна ракета меч, която поразява там жилищните блокове на хората. Тази статуя в интернет я намерих, е подарена на от Съветския съюз, е подарена на американците за помощта им, за снабяването им с техника, с камиони, самолети във Втората световна война. И подарили са им я, дали са я дали на американците. А американците са я служили пред входа на ООН. Направете мечовете на орала. Това е заповедта на Бога. Направете мечовете не на ракети, а на орала. И затова внимавайте вие на коя страна стоите. Ако искате мечове, меч ще ви поведе. Така казва Господ в същата глава, ако не се лъжа. Втора глава от Исаия или първа глава. Изпълнявайте Божиите заповеди. Ако искате да ядете благото на земята, даже може да го намерим и да го прочетем. Ако ли не искате, меч ще ви пояде. Или изпълнявайте Божиите заповеди да ядете благото на земята и да ви бъде добре. Ако па не искате, меч ще ви пояде. И по-надолу пак пише, направете мечовете на орала. Така че с удоволствие бих пратил тая картина, има я в интернет, нали, един граваден мъж, един меч държи и от меча излиза палещник. Да пратим по една картина на другаря Путин и на господин и на брат Зеленски, по една такава картина да си разменят и да кажат, дай да спреме да се биеме. Защо се биеме? Ние сме братя, бе. Защо се биете, бе? Братски народи се избиват. Какво е това? Какво е това? На Бога ли е работа това? Не. Или на дявола? Бог ли казва братята да се избиват едни други? Не. Казва ли го Господ? Или казва, живейте като братя? Вие сте братя. И така, каквото ние сме задължени обаче да се молиме, да спре тая война, дали ще спре, Господ знае, зависи от много неща, но и от нас зависи. Зависи и от нас, дали ще се молиме както трябва, дали целият свят ще се моли както трябва да спре това, това безумие. Аз съм напълно съгласен с Горбачов. Спрете това безумие. Това са думи на Горбачов. Спрете това безумие. Това е безумие. Да се избият, да се рушат блокове, да се унищожават, да не знам колко деца избиха вече. Дали първите дни 120 беха, после станаха 340 деца и сега кой знае колко деца са избити от тия ракети. И някакъв там говори, Басаев ли какъв е от тия чеченците? Путин има план за 100 години за Украина, за 100 години. До 100 години Путин си е направил план, какво да направи с... Той си мисли горкият, че живее 200 години. Това е истина. Да се молим за те, Бог да ги вразуми, да се опомнат, да се помират, защото са братя и загиват деца. И Бог ще им даде, ще ги изправи на съд. Има една картина, аз се разрових сега в интернет, там Третаковската галерия. Аз съм бил в Третаковската галерия, два пъти мисля, че ходих, за да намеря тоя ковач. Но там намерих една страшна картина. На едно поле една планина от черепи. Една планина от черепи. И на тая картина отдолу пише войната 1971 година. 1971 година Турция е присъединила, т.е. Турция. Руската империя присъединява Туркестан към воюва, нали, побеждава там в Туркестан и присъединява Туркестан към Руската империя. Съветска. И този Василий Ваген
Вагенщайн ли беше? Вагенщен. Вагенщен. От него има картини за войната тук в България. Той е руски такъв художник. Кажи. Не е 1800 или 1900. А, 1800, прав си. 1871 година. Тая картина я рисува този художник, който е рисувал картините тук из войната в България, руско-турската война. И пише там, брат му, той е бил адъютант на генерал Скобелев, брат му е загинал, като такъв художник също е придържавал руските войски. И когато нарисувал тази картина, руският император Александър III се е изказал за него и е казал: Вагенщайн е едно говедо, един глупак, който унищожава руското слаболюбие. Точно така, руското слаболюбие. Защото като погледнеш тази картина, едно поле пълно с черепи, накацали по него гарги, и той, нали, художника казва, това е цената, която плати руския народ за присъединяването на Туркмения. Избити хиляди руски момчета. Това е войната. Ние не можем да подкрепяме войната. Тая картина и днес се има в Третаковската галерия, може да я видите. А руският император казва, че художника е говедо и глупак, който унищожава руското славолюбие. Какво е това славолюбие? Кажи му аго, за да му стане драго. Гордост. Хората се радват, че са велики американец. Велика нация, германец. Ние сме велика нация. И ние българите, знаете колко вицове има, колко глупави са американците, руснаците, французите и Байганов винаги е най-хитрия и най-умния. Най-умния. А това не е угодно на Бога. Какво е това? Сатанинска гордост. Сатанинска гордост. Ние се молим и за братята руснаци, и за братята украинци, защото са ни братя. Там имаме братя и сестри, за които Господ е умрял. Загиват и руснаците, загиват войници и руснаци, загиват и украинци. И едните, и другите са ни братя. Това е истината. Брат Христо иска да допълни нещо. Пропуснах да кажа, като споменах управниците и мисля, че така за нашите управници се касаеше, виждам парченце от поляна с малки дребни розови цвеченца. Може би така, като здравец така цъфти, ама да. Това не е пролета, здравец цъфти по-нататък. Листата са по-големи. Виждам за управниците тия розови дребни цвеченца, цъфнали и припомня пак този известен стих, 1 Тимотея, 2, 1 до 5. Да се молим за тях. Да се молим да не направят някаква грешка сега. Тия сънища, които са сънували и пастири, и брати и сестри, нали, един пастир от Карлово е сънувал, че над България летат ракети, стрелят, падат бомби. Така той е говорил вчера ли беше онзи ден. Както и да е, в една църква, и казал, аз напускам, заминавам за Англия, спасявайте се, брати и сестри, кой как може. Не бойте се, не бойте се, какво казва Господ. От лявата ти страна ще падат хиляди, от дясната ти ще се спъват стотици хиляди, но ти ще стоиш, защото положи упованието си в мен, казва Господ. Уповайте на Бога, не се плашите. Не се подавайте на тая паника. Добре. Ще попеем сега. 804. Ужасный облик.
Небето чудно се разраща,
Христос ваш мен, ти живеш мен, ти говориш винаги в мен. И небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Бил ли си убит в кръвта? Сега е лада. Мъртвей святата кръв на Христа, сам на Него уповай, ще бъдеш чист и ще станеш по-бял смега. Бил ли си ти умит в кръвта, дай Него се надяваш ти сега, бил ли си ти умит в кръвта, в кръвта на Христа, бил ли си ти умит в кръвта. Чудна мощь и макрота,
сила, чудотворна мощ до крата, на Христа има сила, чудотворна мощ до крата, скъпана лица. Христу да служиш, желаеш ли ти, мощ пречудна мощ, все крихката, Него да славиш, желаеш ли ти, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Девета глава. Тогава той влезе в един кораб, отплува обратно и пристигна в града си. И ето донесоха при него един разслабен, сложен на постелка. И като видя Исус, вярата им каза на разслабления: «Дерзай, чедо, прощават ти се греховете». Тогава някои от учениците казаха в себе си: «Той богохулства». А Исус като видя помислите им, рече: «Защо мислите лошо в сърцата си? Защото кое е по-лесно, да кажа, прощава ти се греховете ли, или да кажа, стани и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове», тогава каза на разслабени: «Стани, вземи си постелката и върви от дома си». И той стана и взе си постелката и отиде от дома си. А народът, като видя това, почуди се и прослави Бога, който е дал такава власт на човеците. До тук ще прочетем и това събитие, го има също в Матея 2 глава и Лука 5 глава. Марк. 2 глава, 9 стих. Марка, 2 глава. Лука. Точно там съм отворил. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че е в една къща. Този час се събраха мнозина, тъй че и през вратата не можеха да се поберат, и той проповядваше Словото. И дойдоха при него с един разслабен, когато носеха четворица. И като не можаха да се приближат до него поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше. Той изпуснаха одъра, на който лежеше разслабени. Като видя вярата им, Исус каза на разслабени: «Чедо, прощават ти се греховете». Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си: «Какво тъй богохулства той? Как може да прощава грехове, освен кой може да прощава грехове, освен един Бог?» Исус веднага като узна в духа си, че размишляват, той в себе си рече: «Що размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на разслабени, прощават ти се греховете ли? Или да кажа, стани, вземи си одъра и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове», каза на разслабени: «Тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви от дома си». И той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всички, тъй че всички се чудеха и славеха Бога, като казваха: «Никога такова нещо не сме виждали». Така нататък. Само тая част. Може да се. От този пасаж в Библията виждаме, че освен с ушите, трябва да чуем, Господ трябва да чуе за нашата вяра и чрез очите да види вярата. Понеже има много хора, които проповядват, че делата не са от никакво значение. Делата нямат никакво значение. Важно е да вярваш. Само вярвай и не се притеснявай. Само вярвай. Такива проповедници са намразили, нали, посланието на апостол Яков, защото той казва: «Както тялото без дух е мъртво, така и вярата без дела е мъртва». Исус не чу
за вярата на тия хора. Той не чу, че те вярват. Обаче видя, че вярват. Видя. Как видя? И по делата им. По делата им. И той, който вярва, ще стигне до крайност. Той ще стигне до крайност. Разкриха покрива. В Израел и там, Близкия изток, покривите са отгоре са хоризонтални. Не са сестеревини, обаче те са заляти, отгоре са покрити. Сега са бетонирани, отгоре има плоча. Тогава не е имало плоча, но е имало гредоред. И те са местили градите, за да може да го спусна този човек. Но колко е важно, тия, които имат вяра, да не бъдат само теоретици на вярата, а да бъдат и добри самаряни. Ето тия четирима души беха добри самаряни. Техният приятел страдаше. Той беше наслаблен, той не можеше да ходи. Те го служиха на една постелка, разкриха покрива, спуснаха го в краката на Исус. Исус, като видя вярата им, Исус иска да види тая наша вяра. Той иска да види вярата. Да я види на дело, да я види на практика. Не само да я чуе. Господи, аз много вярвам. Аз много вярвам. Ама съседът ти е болен. Съседът ти иска прошка. Ти не искаш да му простиш. Не знам колко вярваш. Кога те покажеме на Господ, че вярваме? Когато изпълняваме Словото му. Когато изпълняваме Неговото Слово такова каквото е. Защото ние може много да вярваме, то действително да говориме, че много вярваме, а в действителност много малко да вярваме. В събранието на боли на ливада дойде една млада жена, болна, казва, аз много вярвам, аз съм новородена, аз съм кръстена Святия Дух, аз съм така, аз съм иначе. Много вярвам. Има ли човек, когато да мразиш? Има, майка ми. А защо я мразиш? Защото е православна. Не знам някой от вас дали помни този случай. Тя беше седнала отпред и каза, ето я вика отзад, зад мене, на четвъртия ред. Не е православна. И тази жена много ли вярва? Много ли вярва, не мрази майка си, защото била православна. Майка ми вика е православна, не мога да я понаса. Сестра ми не мога да я понасам, че е станала евангелистка или другата пък станала адвентистка или някаква нещо друго, пази събота, нещо друго, да не може да я понасам. Какво трябва да правим? Имаме свободна воля. Един може да е православен, друг да е католик, трети да е евангелист, четвърти да не е вярваш, но той може да стане по-вярваш от нас, утре да стане по-добър християнин от нас. И така Господ иска да види вярата ни, да я види как я живеем, как живеем вярата си, не как приказвам, не как живеем. Защото може много хубаво да пееме, да танцуваме, да се клатиме, да се въртиме и в същото време да не вярваме. Защото считаме другите, че са недостойни да бъдат християни, защото били православни или били католици. Не знам защо тази нощ сънувах папата, и пак сега му забравям името. Франциск. Франциск. Дали знам папа Йоан II, другия къв беше, но това Франциск се го забравя. Дошъл ми на село на гости и му сипаха на него в едно. Аз имам една чиника такава, където Ришко котето яде в него. В една такава чиника яде, му дадаха от една маса и той седна коленичи до стената и почна да яде. Явно Господ ми казва, е по толкова трябва да ядеш. По малко трябва да ядеш. Нали? Постиме, постиме и като се не ядем с постно ядене, нали? И не можем да спиме вечерно време.
Приказвал съм и този случай, ни сестри милите ми поканиха по време на Великия пост от тях, като служили една трапеза, ама като натрупали ядене там. Вика, брат Петър, не се притеснявай, всичко е постно. А вие това после му викате. И това всичко ще го изедем. Какво значи пост? Въздържание. Въздържание, това е поста, не е постно ядене. И после не може да спим. Явно, че тая забележка към мене се отнася, че трябва помъничко да се храна и да намаля яденето. Защото като имах високо кръвно, 200-220, лекара там в окръжната болница, отидах с 220 кръв. Легнах там, дадаха ми едно хапче ловазелин, лежах половин час, мериха ми изследване там, кръв, урина, цяла кръвна картина. И аз лежа. И кръвното спадна. И дойде доктора, удари ме по корема и вика, ама това трябва да го махнеш, ако иска да ти се нормализира кръвното. Това нещо трябва да се махне. Така че ония, които имат високо кръвно, трябва да намалят килограмите. Между другото, ви казвам това. И така, нека да бъдем такива, че да видят хората в нас. Нали, казвал съм и това пример. Сестра Веска Дянкова разказа как е повервала в техния вход. Имало едно семейство, което се различавало от другите. Един ден тя ги попитала, абе вие сте като че ли от друга планета. Ни се чувате, ни се карате, ни викате, ни крещите. Кротки сте като бабулечки, вика, и децата ви, и вие. Какви хора сте? А вика, ние сме християни. Е, па и аз съм християнка. И аз съм християнка. И тя е християнка. Нали, ходи на църква, обаче не искам да обида никого, но има двама, ако не се лъжа, от Сливен беха написали една книга Днешните православни християни, ако я прочетете, ще ви настърхне косата. Какво говорят тия монаси, ако не се лъжа, те са монаси. Колко суеверия има между християните? Те говорят въобще между християните. Бащата и майката и християни ли са? Еми така се считат, да. А? Православно? Така се считат, да. Считат се за православно. Но си ходят на екстрасенс. Нали? Другите ходят пък. Там имало до черпан пирамидална вода. Една пирамида от съзвездието, не знам кой си съзвезди, се забила там. И тая пирамида, като е паднала, тълбоко е пропаднала, там се е появил един извор и тая вода е пирамидална и тичат хората там на опашки за пирамидална вода, която лекува абсолютно всички болести. И раци, и тумори, всичко лекува. Народът тича на рупите. Българският народ тича на рупите и казват всички там, че са християни. Казват, че са християни. Отиват и се кланят на една гледачка. Между другите са написали и за нея една книга и я наричат Врачката. Дали, тичат при врачката. Други тичат на друго место. А когато ще се говори нещо в църквата, има проповед в църквата, не желая да обида никого, но аз съм свидетел, аз съм бил в Александър Невски, когато свърши богослужението и свещеника се качи горе там на амвона и отвори и започне проповедта. 70-80% от богомолците напускат храма и той си проповядва от амвона. Това, което ще се каже там, не ги интересува. Минало е богослужението. Прекръстили са се, целунали са иконата
не ме разбирайте криво, че не трябва да се прекръстват, не трябва да се кланят и така нататък. Но не искат хората да слушат, защото те всичко си знаят. Понякога и ние сме същите. Всичко си знаем. А Исус иска да види вярата ни. Или да види вярата ни. И тогава ще ни каже: Синко, дъще, прощават ти се греховете. Сега разбирате ли защо се прощават греховете? Поради що? Поради вярата. Поради вярата. Вярата ни спасява. Разбира се, ние продължаваме да говориме, да твърдиме, че всички останали неща са необходими. Необходимо е водно кръщение, необходимо е новорождение, необходимо е покаяние, изповед на греховете, покаяние, необходимо е причастие, необходимо е. Всичко това е необходимо. Защо? Защото е наредено от Бога. И ако ние си кажеме: ами може и да не ходиме на църква, може и да не слушаме проповеди, може и да не четеме Словото. Нали Бог е велик? Нали Бог е любов? Въобще ни спаси. Така е. Ще ни спаси и тогава, ако искрено вярваме. Но не се заблуждавайте. Съществува духовна война. И затова ви съветвам да си купите, ако я нямате, духовната война от Джон Баньян. И четете там да видите. За всяка човешка душа се води духовна война. И оние, които не искат да ходят на църква, ще им се доходи на рок-концерт. Или имаме тук една сестричка, която реши, че може да не ходи на църква, а да ходи на рок-концерт, и сега има проблеми. Нека го чуят и другите синове и дъщери ваши, дето предпочитат да отидат на рок-концерт, да отидат на театър. Между другото, в един черно четех там от Вселенските събори, забранява се на всякакъв чин служител в църквата, свещеник, епископ, дякон и подякон, послушник, да посещава конски набягвания, да посещава театрални представления. Това е забранено на Вселенски събор. Защо? Какво има на театралните представления? Какво има? Мъже се направили на жени, жени се правят на мъже и се лигават. И тоя светски дух, духа на лъже пророка, който вилнее по театрите, по концертите, ще смукне вашите деца. Няма да останат нелегални. Много хора казват: аз съм нелегален. Нямам нищо против църквата, нямам нищо против света, аз съм между света и между църквата. Не може. Ели си в църквата, ели си в света. И така, нека помним, че Господ иска от нас да види вярата ни. Да види вярата ни. Как ще я види? Сега има две телевизии, които има християнски предавания. Православна и евангелска телевизия. Но в същото време има някакъв концерт там. А какви вече там? Има предавания, има младежи, или герои, или като две капки вода, или някакви такива предавания. И Господ е при нас. Ние гледаме това предаване, обаче в същия момент има друго предаване, където се лигават, разголили се, лигават се тия циркаджиите. И ние казваме: абе, това не е интересно, това предаване, чакай там да се посмея малко. И Господ ни вижда. Гледа ни и ни вижда. Къде е вярата? И разбира къде е вярата. Или други предпочитания. Това се отнася и за мен, отнася за всеки един от нас. Ами,
тая вечер ще имаме Господна трапеза. Ще си спомним за жертвата на Господ Исус Христос и ще ядеме и ще от Неговото тяло и ще пием от Неговата кръв. Но някои ще кажат, ами то не е толкова важно. Нали, миналата година се причастих. Защо трябва пак да взимам причастие? И Господ ни вижда. Наблюдава ни и ни вижда. И ни виждаме, че някой брат или сестра е тежко болен. И вместо да го посетим, сега беше трудно с тази коронавирус, посещението има и риск от посещенията, по болниците не пускаха, но вече свалиха маските и той лежи болен и пъшка там и вместо да го посетиме и да се молиме за него, ние си намираме други занимания. Има братя и сестри, които обичат да играят шах, примерно, и отиват да изкарат една-две партии шах, отколкото да посетат тоя болен човек. Между другото, да ви кажа, починал е брат Янко, брата на стра Ценка, нали аз във вторник ви казах там. Той се разболя от коронавирус, прекара го, след това го повтори. Много мил брат. Молихме си за него, каза, че е по-добре. И неговата съпруга ми разказа, че са се чули по телефона и той преди да си отиде се е почувствал по-добре. Тя се е зарадвала, че е по-добре и вика, след малко чух вътре в себе си думата победа. И тя е повярвала, че е бил и царен. Но вместо да бъде и царен, съобщава ти, че нейният съпруг е починал. И ми пита, защо така? Това откровение дали е от Бога? Разбира се, че е от Бога. Разбира се, ние си казваме, аби умрал е човек. Умрал е. Ама на ней се казва, че има победа. Нали знаете, православната църква не казва умря, а какво казва? Успение! Успение! Успял е да влезне в небесното царство. Това е откровението на жена му, на Катя. Че Янко е успял, че е победил. Изповядал си греховете, каквото аз му казах, като говорихме по телефона. Ако се сетиш за някой човек, че те е ограбил, че те е оскърбил, че те е наранил, сега казвай, прощавам ти, прощавам му, Господи, прощавам му, не му зачитай за грех, да няма нищо, което да задържаш. Защото Господ това иска, да чистиме отношенията си. И така брат Янко се пресели във вечността. Аз вярвам, че това откровение за жена му е, че той е успял да влезне в небесното царство. Че вместо смърт има победа. Разбира се, всеки един от нас ще мине през тая врата. Дай Боже всеки един от нас да влезне през тесните врата. През вратата, наречена Исус. И там е пълнота от мир, радост, няма скърби, няма сълзи, няма войни, няма бомби, няма агресори, няма крадци, няма убийци, няма. Там има мир. Мир! И така, нека да се замислиме, вижда ли Господ, че ние сме християни? Вижда ли в нас християните? Или вижда нещо друго? Или вижда амбиции, или вижда гордост, религиозна гордост, или вижда ревност, религиозна ревност. Тая религиозна ревност е много опасна, защото тя ражда
тя ражда омраза. Религиозната ревност ражда омраза. Много ревниви християни, за съжаление, стават мразещи християни. Мразат протестанти, мразат католици и не си дават сметка къде отиват. От голямата ревност за православието. Същото аз виждам и в протестантския свят. От голямата ревност към протестанството почва да се подиграват с православните. Поповете са такива, поповете, попа, попа. Какво казва Господ за свещениците? Какво трябва да правим ние, миряни? Да почиташ и да уважаваш свещеника, защото е Божий служител. И оня, който служи на Бога, да му даваш двойна почет. Двойна почет. Нали? На свещеника, на епископа, на владиката, двойна почет. Ама сега как да му дават двойна почет, като по интернет казва, че е агент Ангелов или агент Никол. Как да му дават двойна почет? Ето, той е станал агент. Така, както мъжете, които са служили войници, те не се интересуват полковника или майора, дали е предател, дали е шпионин, дали е убиен, дали е крадец. Войника, като срещне офицер, какво прави? Подава му чест. Подава чест на пагона. А християнския пагон е по-важен от земя. И така ние трябва да даваме комуто чест, чест. Комуто берия, берия. Трябва да се научим и да почитаме тия, които служат на Бога. Свещеници. Лошо служат. Трябва да ги почитаме. Но, ако някой от тях знаеме, че се занимават с окултизъм и самагиосничество, трябва да ги изобличим. Кирил, свети Кирил Иерусалимски казва, ако някой мирянин знае, че свещеника се занимава с окултизъм, с магиосничество и мълчи и си трае, той става негов съучастник. Той става негов съучастник. Добре, това е за днеска. По-малко ще говорим, по-малко, по едно. Да не ни се натрупа много багаж в главата. Достатъчно е това да мислим по въпроса, вижда ли Исус в нас християни? Ако имате въпроси по прочетеното слово, питайте, казвайте, изказвайте се, аз пък ще седна малко с ваше разрешение. Брат Христо обикновено има въпроси. Няма. Здорово. Нямате въпроси, тогава минаваме към молитвата. Брати и сестри, да се молиме за освобождение и защита на Румяна. Бъдете благословени. Не знаеме коя е тая Румяна. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента и да не ме следят. Брат Гергин, не се бой, брат Гергине, мен са ме следили много години. Аз знаех, че ме следат. Не знам защо и братушките са ме следили. И Господ ми даде сън, че моя телефон е свързан с руското посолство. И когато някой ми звънне, да знае, че руското посолство ни слуша. Да знае. Такъв сън ми се даде. И аз го казах пред църквата. Един ден брат Лазар ми се обажда, и ние говорихме много време, и по едно време ни прекъсват и се обаждат и казват: "Но, кончайте на конец." Потвърждение на това, че телефоните ми се послушват от руското посолство. Бог да ги благослови. Да чуя това, което си говорим. Ние си говорим, молиме си с нощи. Много време говорихме се на сестра, молихме се за Цонка, се молихме. И те ни слушат. Нека слушат. Да слушат, ама някой път не им се слуша и викат: "Кончайте на конец. Айде, стигате го."
Така че не се плаши, не се бой. Послушва ти, това е. И преди и сега не послуша. Ако някой мисли, че не ни послушат, заблуждават се, да знаят. Всичко се контролира, всичко се послуша. И тук брат Христо каза, че не само ни послушат, но ни облъчват ни с разни съобщения, с разни откровения, да. С разни... Не ги разнасяйте по църквите. Лъжите, лъжите. Да, с разни лъжи. Да. Нали? Разни напечатани, еди кой си, еди кой си откровение, той имал това откровение, че това било, това било. Не ги разнасяйте, защото служите на духа на лъже пророка. Служите на лъжата. Служите на лъжата и в съдния ден се чудите откъде са ви донесли шамари. И тия лъжи понякога се произвеждат в някои посолства. Няма да сгреша, ако кажа, че и в съветското посолство, а и в американското посолство, а и в други посолства. Се пускат лъжи между хората и хората, айде, тръгват и върват, сега ще стане това и това ще стане. Няма да стане, ще стане това, което казва Господ. Това ще стане. Което каже Господ. Сега сигурно са ме чули от американското посолство и сега. Той е пък къде тръгна сега, чак американското. Ами на мене колко пъти ми обвиняват, майор Николов. Ти си американски шпиони. Ами викам, аз не познавам нито един американец, бе човек. Ще те запознаем с някой американец. И разбирате ли, че това, тая лъжа се про... Пуска между народа, Петър Велев е американски шпион. Петър Велев е английски шпион. И народа се хваща на мен. Коста иска прошка и моли за Божията милост. Сем да има болки в краката. И детето има стрес и напрежение. И дали да се върнат или да останат да бъде Божията воля. Той ме търсил... Прощаваме ли му на Коста? Да. Да. Ако нещо е съгрешил против нас, против мен, аз от сърце му прощавам. Бог да го помилва, Бог да го благослови. Търсил ме по телефона, търсил ме по телефона, не можах да му се обадя. Да. Сигурно за това е. Еми, сигурно е за това те търсил. Прощаваме му Господ да им даде разбиране дали да се върнат. Детето има стрес. Ами ако дойде тук и тук сигурно с тия войни в Украина и това се говори по телевизии постоянно и хората се плашат. Не бойте се бе хора, какво може да стане? Нищо не може да стане. Ама не се бойте. Брате и сестри, моля ви, нека се помолим за моята съученичка Виолетка, която има здравословен проблем. Тя е вярваща. Благодаря ви, ваша сестра Виолета. Милост за Виолета. Амин. Да се молим за брат Манол и сестра Светла от Шумен за работа. Бог да промисли за средства за съществуването им. Да се молим за Красимира. Бог да я освободи от алкохола и цигарите и да я приближи при себе си. Амин! Нека се молим и за тия хора, лесно ни е на нас. Абе, фърли ги тия цигари, бе, фърли ги. Що страшно. То алкохол. Така е, ако Господ не ни освободи, не се получава. Брати и сестри, моля ви да се молим за дъщеричката ми, която кашля от вчера. Благодаря на Господа Исуса Христа за всичко, което прави в моя живот. Амин! Ще се молиме за всички, които кашлят и за тази дъщеричка. За изцеление на Даниел от хрема и кашлица, сестра в Господа. Амин. Сега, има ли други бележки? Нема.
Кажи. Тук има една. Не, не. А, ти е зазел тема. Кажи, стара. Не съм писала бележка, нямах възможност. Може ли устно да предам? А, разбира. Обадиха ми се по телефона синът ми и снаха ми, те живеят в Германия. Снаха ми е болна от омикрон и големият ми внук. Синът ми, малкият ми внук, нямат нищо, те са отрицателни, а тя е положително. Извикали са бърза помощ, там бърза помощ идва с хеликоптер в Германия, вземали я, завели я в болница, стояла е там, няма температура, няма кашлица, обаче се е задвижил, Мениеров синдром е получила, Мениер се е задвижила. Това е центъра на равновесието, не може да пази равновесието. Има гадени и повръщане и се моли да предам нейната молба, да се молиме за нея. Внукът ми е добре, обаче тя не може да става от злото и лиже. Така, тя е твоя снаха. Моя снаха, на малкия ми син, жената, казва се Велислава. Велислава. Добре. Чети, брат. Молитви за възрастни наши сестри. Сестра Лилиана, сестра Павлина, сестра от София. За здрави сили, защита и спасение на домовете. Брат Веско, за него лично освобождение и за баща му Илия, който страда от най-различни болести. Последно беше стомаха. И майка му е на крак, но също и за нея, за здрави сили и спасение на този дом. Тук сега ти чети брат Петър за един разхлабен. Се моли за брат Петър Чакъров, той е в подобно състояние, за милост. За сестра Христина, и тя е, е говори с брат Георги, че има нужда от сила и здраве. Господа я помилва. Сестра Круша не съм я чул отдавна, сестра Петка, всички тия семейства и наши брати и сестри, за здраве, сила, защита и спасение на домовете. Благодаря. За брат Здравко от Кюстендил и за сестра Фиденка, за пълно изцеление. За кръстопира имам черен с кръстопира. За брат Александър от Горна Оряховица, за здраве и защита на дома. Защитник Димитре, той е оперирал двете очи, не се оплаква сега, но праща поздрави на църквата и да продължаваме се моли за защита, служението и домът му. Брат Ради не е ми писал този път, но за майка му, сестра Иванка, знаем, че тя страда. За един брат от Португалия, за пълното му служение и защита. За сестра Галя Шевченко, за брат Петко в Англия, за него и за майка му и сестра му. За брат Мирослав, къде е брат Тодор, той излезе ма. Не знам какво. Има ли информация за Мирослав нещо? Как е що? Брат Тодор ма излезе по телефона, му викнаха нещо. За здраве и защита на тия домове, които са наши братия в чужди страни. И за сестра Елена нямам сведение, но последното, което е, че рака пак се е върнал, Господ да покаже милост. Благодарим на Господа за това, че тази зима, макар че още не е минала, нямаше толкова голям студ и мраз. И вчера даже аз си мислех, не се помолях, а мисля, че трябва да представим нужда, много хубаво дъждец през нощта, не тази нощ и предната нощ, и всичко се поля и тия цветенца, които цъфнаха там и им е добре. Молим по-нататък Господа помило да даде подходящи природоклиматични условия, за да има достатъчно хляб, зеленчуци, плодове за сиромаси, тогава ще има и за нас. Амин. И нечестиви човеци да не изнасят хляба на България без контролно. Амин. И пак за покаяние да ни подари Господ, защото греховете се много ти имаше откровение, сън не беше. Преди време, че 70% от българите са негодни за покаяние. Какво значи това? Значи, че ние трябва да се молим за тех, защото няма кой да се моли, те са глухи, слепи хора и пътуват към ада. И ако по милост Господи подари, как така 70% населението си да падне.
Има един човек в Библията, който се оказа, че е негоден за покаяние. Това беше неразумния разбойник на кръста. Той е, който каза, ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. Той считаше, че е невинен и са го заковали там на кръста. И по пътя си говорихме с брат Тимчо за някои хора, които става дума за хора, които се развеждат специално и казват, той е виновен, тя е виновен. Дали обвиняват други. Все други е виновен. А разумният разбойник какво каза? И от Бога ли нямаш страх? Ти, който си осъден на същото, но ние с теб заслужено, заслужено сме заковани на кръст. А този праведник нищо лошо не е сторил. Нищо лошо не е сторил. Ето ги годните за спасение. Той е, който каза, заслужено страда. Боже, аз не съм виновен. Аз не съм виновен. Той, дето казва, аз не съм виновен. Дали, разказвал съм и тук, пътуваме във влака и сега, като гледах как бурята там е тигнала покривите на някои къщи във Враца, си казва, си спомних този случай, във влака пътувам и си говориме с някакъв мъж и го питам. Нещо не годува, мармори, тия са виновни, ние са виновни. Питам, викам, сложи си ръката на сърцето, кажи ми, нищо ли не си откраднал през живота? Падне ли ми, не прощава. Е, какво ти падне? Какво ми падне също? И сигурно, викам, си направил голема къща във двора. Да, вика, имам двуетажна къща. А краднали цимент? Краднах. А вика ли това, краднали желязо? Краднах. Краднах ми. И като дойде Господ, и като те пане за ушите и каже, тая къща ти как е направи? Той вика, еми ще му кажа, Господи, една сутрин си събудих и гледам двора една двуетажна къща. И се смее. Той човек не е годен за покаяние. Той счита, че падне ли му, не прощава. Той е не годен за покаяние. А той, който го хванат и го съдат и каже, повече заслужава. Аз не съм съгласен с това, че Тимчо си подава документите на катаджията и вътре в документите има 10 лева и тия 10 лева падат на земята и това катаджия го даде под съд. И щеха да го съдат 3 години затвор. Е, редно ли е това да го съдат за 3 години затвор? Дори да е дал 10 лева на катаджията. А тия, които крадат с милиони и с милиарди, те могат да се оправдават, защото ще платят на съдята, ще платят на адвоката и ще се оправят. А такива, като него, но слава Богу, че съдейката казва, казвай какво искаш от мен. Тим човека най-малкото наказание. Добре. Имаш го, най-малкото наказание. 3 месеци пробация, да ходи да се разписва 3 месеци и всяка сутрин, нали, че ще внимава как кара и така нататък. Още две неща. Това е във връзка, което последно казва. Значи. Едното е, молим Господа да освободи България от духа на Антихриста и да защити беззащитните, които са насилвани, грабени с неправедни закони, не такива неправедни закони, и тия наши управници Господ да ги вразуми, да удържат думата си, да правят промяна с правда, правосъдие, истина и справедливост. Амин. Да ги вразуми, обаче те са навързани, брат Христо,
Господ си ги развърза, като каже. И ако ти си там, не знам как ще намалиш цените. Аз не ги... Как ще ги оправиш? Аз не ги, а? Не ги мраза, не ги осъждам. Абе, разбирам тебе. Да се молиме Господ да ги вразумява, доколкото има тая възможност. То е записано, първото му да... Защото да сложим ръката на сърцето и да попитам брат Христо, преди промените. Какво? Може ли човек да стане директор на предприятие без да е член на БКП? Не. Не. Вие ми кажете. Не. Можеш ли? Това е духа на Антихриста. Можеш ли? От 23-ма бригадири в 6 септември аз бях единствения без партия. И ме натискаха много пъти да стават член на партия. И когато дойдоха и викат, какво искаш бе? Гласуваме ти доверие бе. Абе доверие ти и гласувам. Мога ли да хода на църква и да вярвам в Бога и да проповядвам Евангелието и да съм член на партията? Не може! Е, щом не може, избирам църквата. Щом не може, избирам църквата. Разбирате ли? И сега, е, какво да правим с тия хора? Да ги избесим ли? И не може. Това са 900 000 души са били по моето време. 900 000 души. Стоянов се казваше, човек от държавна сигурност в завода, и ме вика там в стаята на профкомитета и почва да ме обработва, да ме прави доносник. Викам, Стоянов, защо за тая работа не използваш партийците? А той вика, разсърди се на тая дума, партийците, и вика, комунистите, то един, са ни задължени да ни сътрудничат. Имаме 900 хиляди информатори. 900 хиляди, 1 милион. Обаче, хората почнаха да нямат доверие на комунистите. Говорят нещо работниците, бър-бър-бър-бър, доближи се до тех някои комунисти и те, аре бе, бега от тук бе, какъв отбор сте вие бе, левскарите, не знам какви, сменяват темата ви, сменяват темата, на тебе ти имат доверие, тебе ти имат доверие. Разбирате ли ме, кои са тия 70%? Хората, които са били информатори, които не са се покаяли, които си мислят, че те са имали право да клепат хората. Кой какво казал? Един мой колега, Иван Лапанов се казваше, съжалявам, че трябва да го кажа това, но трябва да говорим истината. Имаше събрание по случай рождения ден на другаря Ленин. И след събранието Лапанов вдига ръка и пита докладчика, другаря Ленин ходил ли е на тоалетна? На другия ден го уволниха дисциплинарно. Уволниха го от предприятието. Разбирате ли какво става? И затова аз ви казвам, ако още си членове на тая партия, трудно ще ви бъде да се покаяте. Макар че е възможно, защото аз знам такива хора. Членове на партията, но знаете какво направиха те? Димчо ще ви каже. Партия не е билет на парчета в копата за буклук. У нас дойде една жена от... Доведе я една на пастира от Панагюрище. Тогава беше Митко Царски, той после станава в Пазарджик пастир. Болна, страда, не може да спи, цели месеци не може да спи. И се молиме. Молили се много пъти, помазвали се я много пъти, но не се получава. И аз започнах да се моля за нея и виждам един мъж, облечен като летец, нали, такава шапка. Разбирам, че е летец, една голяма петолъчка, тя седи до него, също една червена петолъчка. И казвам, това виждам, това казвам.
то като носиш петолъчката на гърдите си, няма да бъдеш изцерен. Тя каза на майката на Митко Царски, дай ми чантата. Тя й донесе чантата, извади чантата, извади си партийния билет, е така, скъса го пред мен и вика, фърли го в кофата за бутук. Помолихме се в хола, в моя дом. И тя вика, може ли да полегна, защото нещо става с мене. Викам, заповядай, легни тук. И заспа. И заспа веднага. Скъса партийния билет, говоря ви тук в църква. Скъса го, легна и заспа. И си отиде радостна и здрава и освободена. Тимчо ще ви каже друг пример. Така трепереш. Летец. Крум. Чали си на партията? Да. И дъщеря му донесе два партийни билета. Два партийни билета. На БКП и на БСП. На БКП и на БСП. А по това време имаше, сега не знам дали има, имаше БКП тук, в Перник беше това шефа им, секретар им от Перник. И аз ги гледам. Отварям месец, еди кой си, 20 лева. Това месец, 20. Членски внос, 20 лева за БКП и 20 лева за БСП. Да не пропусне. Не може вика да бъдеш офицер в армията, в авиацията и да не си член на БКП и на БСП. Добре де ти си бил, ама сега вече има... Има свобода, ако искаш, може да бъдеш, може да не бъдеш. И докато ние говориме, неговата дъщеричка насам натам, ще пукаше нещо там и донесе една толкова голема ножица и като почнаш трак, трак, трак и той е какво правиш бе? Тате, чакай, так, так, нареза ги на парчета, събра ги, хоп, хопата за буклук. След няколко дни на първия ред седи един мъж и вика, гледай, гледай! Гледай бе, здрав съм бе. Абе, кой си бе? Загледах се. Абе, ти да не си Крум. Абе, Крум съм бе. Защо ви го казвам това? Хората, които си пазите партийните билети, сте негодни за спасение. Запомнете ви. Негодни сте. Защото вие изпълнявате поръките на духа на Антихриста. Какво иска духа на Антихриста? Владимиров, дай Боже, Бог да се смири над него, полковник Владимиров. Може ли да стана партиен член и да съм християнин? Не, не може. Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Какво става? Когато ти си член в тая партия, ти ставаш враг на църквата. Ти си враг на църквата и искаш да бъдеш, нали, спасен. Бягайте, спасявайте се. Може да си члени на друга партия, на национал-социалистите, защото нали, говорили сме и по тия въпроси. Розенберг какво говори за църквата? Апостол Павел е виновен да се появат на планетата тия комунисти, защото казват, че няма разлика между роб и началник, няма скит, няма юдей, всички са равни. И оттам е дошла тая зараза, вика на комунизма, от апостол Павел. Той е докарал тая зараза. Защо? А техната зараза, ние сме, не знам, ние сме висшата раса. Но гледах на времето, отдавна беше, по време на войната американците обучават, ама много добре ги обучават летци изтребители, негри. Ама негри, ама много черни. Дали има такива по Африка някъде черни, като се озъбват зъбите бели. А пък германците, дали проповядваха, че негрите са трета раса. Евреите четвърта, а па негрите трета раса. И като ги обучават, и като ги пращат на фронта,
но много добре обучени. И вика, даже имаш такъв филм. Дали, той негара сваля някакъв германец, минава над него и му се озъбва. Дали да го види от третата раса, че го е победил. Така че тия увлечения, че ние сме виша раса, че ние сме великата нация, точно това е, прави хората негодни за спасение. Точно това ги прави негодни. И ако има между вас такива, побързайте и се спасявайте. Върнете си партийните билети на партийния секретар и му кажи, станах християнин. Станах християнин. Не ме интересува никаква партия, защото в момента, когато станеш член на някаква от тия партии, ти почнеш да мразиш другите. Защото си въобразява, че ти си правия. Ти си правия. А каква е правдата на човеците? Мръсна дрипа на тия партийци и мръсната дрипа на ония партийци, които казват, ние сме прави. И нали минаха едни, други, трети, четвърти и все са прави. И все са прави. А апостолите са задължени да казват, когато извършат чудеса, знамения и царения, възкресения, да казват, ние сме негодни слуги на Господ. Негодни и такива са. И такива сме. Негодни слуги на Господ. Но това е страшно. По-добре да сме негодни, но слуги на Господ, отколко негодни за спасение човеци. Негодни. Те не могат да приемат. Затова повтарям много пъти. Небето ще бъде пълно с бивши блудници, прелюбодеи, убийци, кръци, разбойници. Но бивши. Бивши. Защото ако живееме в греха и ни свари смъртта, момента на греха ще се събудиме на едно място, където един пастир е имал видение, след като е катастрофирал и умрел, където ги водат ангелите и ги пускат в една тъмница. Тук ще чакаш до страшния съд. Тук и той е вкаран там. Тук ще чакаш до страшния съд. И когато се събужда в болницата, разбира къде е тръгнал. Той, пастира, ще чака до страшния съд. Защо? Защото не се е покаял. Защото се е мислил, че е годен, а се е оказал, че е негоден за небесното царство. И така повтаряме. Влезте през тесните врата, защото казвам ви, мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Ще искат да влезнат в небесното царство и няма да смогнат. Защо? Защото ще разчитат на нещо друго. Няма да разчитат на кръвта на Исус. Няма да разчитат на жертвата ни. Ще разчитат. Аз ще направя това и това. Аз ще се моля така и така. Аз ще повтарям молитвата Отче наш 500 пъти на ден. Оная вечер дали слушах Иван Николов. Аз мисля, че се познаваме от деца. Баща му беше свещеник. И той казва, даде един съвет. И ако не сте го чули и някой не може да спи, и на Никола го съветвам, да използва този съвет. Като си легнеш и се помолиш, започни да повтараш. Повтори три пъти. Святи Божи, святи краки, святи безсмерни, помилвай ме. Дали молитвата е? Помилвай нас, но ти за себе си. Помилвай. Три пъти. Свят, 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 Господ Бог Савот. Алилуя. Земята е пълна с Божията слава. Три пъти. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. Сега и всяко и во веки веков. Амин. Три пъти. Богородице Дево, радвай се, благодатна Марио. Три пъти.
Отче наш, три пъти. И вика, един път символа на вярата. Нали, понеже е по-дълъг, така каза човека, един път символа на вярата. И ще почнеш да си мислиш за небесните неща, защото не можеш да спиш, защото си се натоварил. Какво ли става сега в Киев? Какво ли става сега, еди къде си? Какво става сега с моите приятели, с моите родини? Какво става? И мислиш, мислиш, мислиш и не може да заспиш. Така че пробайте, оние, които не може да заспите. А пък по-добре да си помолим по-усърдно преди да заспиме и тогава и да се помолим и за сън. Защита. Една сестра ми се оплакваше, че не може да спи. Ама вика, молиш ли се, Господа ти даде дълбок сън. Ами не съм се молил. Моля се, отче, наш моля си се там за това, за онова. Ама не сега се помоли. Ма по-усърдно се помоли. И се обажда на другия. Брат Петре, спах като агънц. Как съм заспавал? Вечерта събудих се сутринта ви. Помолих си само, Господи, ама дай ми да заспа така един здрав, дълбок сън. Това беше молитвата. Здрав, дълбок сън. И като заспах, Господ дава, казва апостол Яков, без да укорява. Без да укорява. Николе, Бог дава, без да укорява. Последвай примера на тая сестра. До вечера се помоли, Господи, дай ми един дълбок, здрав, мирен, спокоен сън. И се остави в ръцете на Бога. Оставай се в ръцете на Бога. Казвал съм го на другите това. Той е сън. Сънувах, че върва по Христо Ботев, стигам на пете кюшета, там до Прага, по-нагоре. И се чуда на къде да тръгна. И казвам, Господи, тръгвам по улица Прага, бъди с мен и ръководи ме. Направих няколко крачки, една сила ме дигна и ме служи пак на кръстовище. Завъртях се, тръгвам в другата там, патриарха ли беше. Господи, ти пред мене, аз по тебе. Оп, върна ме, ми служи пак на. И аз казвам, Господи, как да се моля? И се сетих и каза, Господи, вземи ме в ръцете си и ти ме носи където трябва и както трябва. И усетих, това е сън. Една ръка ме хвана тук за гърба, тук на кръста, дигна ме във въздуха и ме понесе до някъде. И лета из улиците на София. И си казвам, леле, ако се удара сега в някой блок, и казвам, Господи, прости ми, че това помислих, че съм в Твоите ръце и мога да се удара в някой блок. И ми заведе в някакъв дворец. Заведе ме в някакъв дворец, но аз не го виждам. Аз чувствам само ръцете му. Постави пред една врата, двореца, ако сте гледали, на Путин двореца, там двама войничета, такива като палячоци, се отварят цели врата, дворец. И чувам глас над главата ми. От вратата ще излезне царя. Господи, не искам да се разправям с царе. Моля ти се, направи ме невидим като тебе. И изведнъж вратата се отваря и излиза царя. И знаете ли, брата и сестри, кой е бил царя? И баща ми. Баща ми. Абе, царя ни е нашия баща, бе, брата и сестри. Абе, защо се плашиме, бе? А той ме погледна строго и каза,
Народа е готов и ни чака. Внимавайте на мислите си. Внимавайте на мислите си, вижте къде ни е такова дявола си. Вместо да мислиме къде да отидеме, какво да прочетеме, за какво да се молиме, мислиме за войната в Чечня, мислим за войната в Сирия, мислим за войната в Украина. Мислиме, ограбани мислите. Внимавайте на мислите си. Как да внимавам? По това време стана нещо в моя живот, което за съжаление не е така сега. Аз не се молих. Аз само казвах, татко, направи това и то ставаш. Отче, направи това и то ставаш. Без да се моли. Направи това и то ставаш. Тука главата ти да е свързана с Бога. Господи, това да отида ли там? Нямаш работа там. Нямаш работа там. И така, мислите ли да бъдат свързани с Бога? Той това иска. Той иска да разговаря с нас. Но нас ни е страх. Леле, я да се скриме. Господ да не ни види. Но Той всичко вижда. Добре, сега ще се молим. Ето ги тия бележки. Вярвайте, че Господ ги знае. Сега ще прочета още малко бележки. Вие ги знаете, аз знам, че много пъти сме ги чели. Молим се за Христо от Бургас, след причастие гори, за Красен от Шумен, за Явор от САЩ, заедно със семейството си, Филип, Еди, Лина и съпругата му Ени, за Галина и семейството и Анастасия, пак ще седна малко, с ваше разрешение. За Александър, брат на сестра Гинка. Тук ли е сестра Гинка? Да. Добре ли е? Слава Богу, добре. Добре. С очите си на нещо. След инсулт. Брат ти е добре. За Мартин, освобождаване от цигари. Сестра Верка, разрешаване на здравословни проблеми. Почти са разрешени, нали? Прещаните. И верите. Весела за пълно изцеление след операция, весела от младост. Ели, Христо, Бойка, Мария, весела за работа. Жулиета, изцеление на гърба и кръста. Сестра Сена, възпаление на очите. Майка и Бог я изцери от, какво беше, коронавирус. Да. Илия, проблеми с простатата. Брат Панчо каза 1, 2, 3, 5 пъти, че ако той иска да се оправи проблема с простатата, трябва да Панчо ковеше пост и молитва. Да пости няколко дни и нещата се променят. И изповед. И изповед. Ако е изневерявал, ама той не има да каже на сина си, че е изневерявал на съпругата, но да се изповяда пред свещеник, ако трябва ли брат. Ели Димова, изцерение от паник атака. Мария, съвършено изцерение от утвърждаване във вярата. Семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяние и спасение. Александър и Анна, за нов дом, Игор, покаяни и спасени, Мария, Златомир, Елена, Мария, от Конарево, Калинка, Бойка, Хелена, Димитър, Мария, Кром, Надежда, Силвия, за защита след изцерение от рак. Елена има проблеми, брат Христо има връзка с нея. Нещата са се осложнили. Господ да се огледа, дали не се е отказала от изцерени, дали не се е оплашила да изповяда, че Бог е изцерил, дали не са и върнали
диагнозата и да са и написали, че никога не е била болна от рак. И по-надолу, Лора и Елена, Гергин, четахме го. Йоанита, Нежанка и брат Петко от Англия. Иричките много се мъчат, но нека ме чуе брат Петко. Хвърляйте партийните билети, откажете се, брат Христо имаше видение миналата събота, Петолъчка и герба на Съветския съюз. Нали така беше? Герба на СССР за една Петолъчка отгоре. И даже отгоре на СССР. Щех да търса. Да се откаже от тая партия, ако искат да живеят. Ели партията, ели живота. Сестра Цветанка от Горна Оряховица, по свидетелството на съпруга и брат Сашо е много добре. Али също и направих операция от рак. Сега е добре да я пази Господ. Екатерина и майка и Диана, здравословни проблеми. Брат Цецо, брат Цветан за пълно възстановяване. Сестра Виолета за покаяние. Милка, 50 годишна, за духовно обладана. Аз не знам дали Виолета или Милка, се молихме и тя беше по-добре, но след това пак се е влошила. Сестра Фиданка от Кюстендин и Милена от Казалък имат проблеми след коронавирус. Неизрящите Теодора, Мариана и Кирчо, милост Господи, милост за Павел и Теодора. Пълно възстановяване след инсулт на брат Георги, благословение на ралица Павел и съпругата му. За сестрата Минушка и Петя, за изцеление на Петя и Бог да я привлече към себе си. Мирослава в Германия за пълно изцеление на крака му. Иван, Господ го освободи от алкохола, сега да го привлече към себе си. Стоянка, силно главоболие. Теменушка, депресия. Емилия, краката, Господ да й цари и Лора да я да й даде спасително покаяние и освобождение от греха. Поля от Холандия, признаци на рак стомаха, Господ да се измили. Даниел от Варна и Георги от Варна за освобождение от депресията. Райна, много силни болки в кръста и краката от кажи Димитър Райна. Венци от Англия за промяна и за спасение на Силвия, майка му и баща му от Спарух, които са много ожесточени след като са научили, че сина им е станал християнин. Томка от Бургас има здравословни проблеми. Панталей, Теменушка и Христо. Христо, Господа го изцери, доколко знам, нещо има грип. Благо от Свищов, диабет, ампутиран кръв. Мара Пашова, малката бойка. Елия, за изцерение от кашлицата. Димчо и роднините му. Господ да се смири на Димчо и да го освободи от тия негови колеги, които са атеисти, невярващи, антихристи, по цял ден в работата пускат рок музика и това нещо може да си представи какъв тормоз е. Норчето за пълно изцеление на нея и роднините й, баща й, след операция да бъде напълно възстановен. Надежда, поправи се кашлицата. Още остатък, малко остатък има. Още малко останало, да. Пълно изцеление. А Даниел? Даниел сега ходи на 3 дена на превръзки тук и той заздравява и почва да ходи. Заздравява и Даниел. Да. Данаил, да. За брат Петър, Елмира, Ростислав, Баня и Румен. Румен Бог го изцери след инсулт. Петър има проблеми в рамото,
има некви болки, Елвина е много притеснена. За сестра Евгения да се молиме, която е с чупен крак. Особено ви моля сега да се помолиме за сестра Розалия и за Кристина. Тъй ги няма. Но там е трагедия. Милост Господи. Ако има други нужди, казвай. Петре, аз да добавя, че ми предстои пътуване към провинцията. Дялото почина, за което се грижих. И сега ще трябва да си натоваря багажа и да си ходим на там към провинцията. Господ да промисли така, да се Господ намери превоз и да можем да се приберем. Добре. Цонка, какво става? Ами, инфекциозното е в окръжна болница. Окръжна болница? Да, неморни от COVID. Майка му? Да. Цонка, за която се молихме, по кръжна болница. Друг имам. Кажи. Ами за Явро да се помолим, че нещо има проблеми с дясното око и не вижда добре. Дясното око? Дясното око, да. И има проблем? Да, за Явро. Добре. Кажи, се видиш. Освен Христо и баща му се разболя и той с температура. А грип ли? Предаде му се кашлица. Грип. И двамата сега са болни вкъщи. Ама вкъщи ли са ли болни? Вкъщи ги оставих. Не, ги давам в болница, не. Да. Добре. Да, и двамата има температура. А, брат Тодор. За Едислав и Радка от Варна след операции за рак. Станислав. Едислав. Едислав. Да. Едислав. Да. Рак на стомах. И някъде там, да. И Радка е с операция от черния дроб. А, на черния дроб. Аз искам да питам, може ли да се молиме в работата ви да не стават инциденти с дечица? И също така Бог да ме пази от натоварени колеги и от светски колеги най-вече. Абе, ела по-близко, сестро, че аз не дочувам. Да се молиме за... Да се молиме Бог да ми помага в работата, да не стават инциденти с децата и да ме пази от колегите, които са в света. Учителка ли си? Да. Всички учителки, как се казвате? Вероника. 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 Така. По-специално, Вероника. Добре, Вероника, се молим и за теб, и за всички други учители. Много им е трудно. Една друга учителка има, за която ще се молиме. Каза, дам им по един лист за контролно и някои от учениците ми дават празен лист. И аз им написах двойки. И ми извика директорката и казва, не може. Нашето училище е елитно. Нашето училище е елитно. Тук не може да има двойки. Ще й пише четворки. Какво да прави? Ами това е лъжа. Това е лъжа. И после ще излезнат отличници и знаем какви ще излезнат. А те са синове на богаташи и какво да прави? Трябва да пише една сестра и казва, брат Петре, чакам само да се пенсионирам. Толкова са вика, като диви са децата. Като диви са вика. Не ме слушат. Тук имаме една Маргарита. А, ето е там. Не е така. Това не е верно. Много са добри децата. Течицата са добри, трябва само да ги... Зависи какъв подход. Да усетят, че ги обичаш. Да усетят, че им имаш доверие. И тогава ще видиш, че не са като диви. Трудно е, сестро, но за Вероника ще се молим. За всички учителки ще се молим, Господ да им дава сила. Ами да се изправи. Мило за Светла. Не може да си намери квартира за Никола, за фарфата между нас да се молиме. Бог да го освободи, развържи и цели напълно.
Господи, стоиме в Твоето присъствие и Те молим и сега да чуеш молитвите ни. Молим и Ти за всички тия люди, които ги прочетахме, и брат Христо, и аз, които прочетах, Ти ги знаеш, Ти ги познаваш, Господи. Ти знаеш ставането им и сядането им, излизането им и влизането. И ние Те молим и да ги защитиш, да ги опазиш, да ги изцериш, които са за изцерение, да бъдат изцерени. Смили се за брат Пантелей и сина му Христо, разболяли са се от грип, и цери ги, Господи, махни тоя грип, и цери Теменушка съвършенно я защити и опази. Молим ти за брат Никола, който е за първ път между нас, и цери го и помилвай го, Господи, слава Тебе. Молим ти за сестра Вероника, сестра Маргарита, за сестра Гергана, за други сестри, които са учителки, Господи, помагай им, благославяй ги, води ги, ръководи ги. Амин. Така да постъпат с децата, че децата да ги обикнат, да бъдат послушни. Амин. И да израснат като добри граждани на тая държава. Молим и Те, Господи, да ни помилваш, да минеш сега от глава на глава, от сърце на сърце. Амин. И изцерявай души святи в името на Господ Исус Христос и премахвай главоболия. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай трахеи. Амин. Изцерявай хранопроводи. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай черни дробове. Амин. Изцерявай жлъчки. Амин. Изцерявай панкреаси. Амин. Изцерявай язви. Амин. Гастрити, колити. Амин. Изцерявай кости. Амин. Изцерявай стави. Амин. Изцерявай сухожилия. Амин. Изцерявай мускули. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Стопявай и унищожавай туморни образования. Амин. Ракови образования. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Изцерявай, Господи, Твоя народ. Ние се отричаме от греховете си, от греховете на роднините си. Молим и Ти сега. Искаме да сключим мирен договор с Небесното Царство. И Те молиме, Господи Исусе Христе, идваме при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля Ти да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. И прародители. До десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, ели грехове на мои роднини, Господи, унищожи това проклятие и замени го с благословение. Защото аз вярвам, че когато Ти беше разпадат на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви,
Заклинания. Заклинания. Прокоби. Прокоби. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И моля те. И моля те. Моля те. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моята църква. Разруши делата на дявола в моята църква. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. И освободи ни от духа на Антихриста. И освободи ни от духа на Антихриста. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите свети. С твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен спасител. За мой личен спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво окултно или демонично влияние. От всякакво окултно или демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. Изцери душата ми. Изцери душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия Дух. Като се съединявам с Божия Дух. И тялото Христово църквата. И тялото Христово църквата. В името на Господ Исус Христос. В името на Господ Исус Христос. Заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове. Заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Магьоснически духове. Магьоснически духове. Върнете се на главите на магьосниците. Върнете се на главите на магьосниците. За да се покаят. За да се покаят. И да се спасят душите. И да се спасят душите. Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. Че ме изцеляваш. Че ме изцеляваш. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе! И сега, Отче святи и праведни, искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме нашите дължници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството,
и сила, и слава, во веки веков. Амин. Ярва Бабелин, Бог Отец, Всеможител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе до небесата и седи от тясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святаго Господа живоприящия който от Отца изхожда комуто се прокламаме и го славаме на равно с Отца и Сина и който е говорил пред пророците една свята Вселенска и Апостолска църква и изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Стойте малко за дрехте. Господи, отново те молиме за сестра Цонка, която е в болницата от коронавирус, от бронхопневмония. Моля те да я цариш, да я развържиш, да я освободиш. Дух на коронавирус в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на сестра Цонка и да отидеш там, където Бог е определил място за теб. И се връщай и увреждай друга душа. Молиме те за брат Антуанет, Господи, промисли за живота му. Спаси го от лукавия, от капаните, от хитростите на духа на Антихриста. И цари го, и спаси го, Господи, и помилвай го него и целия му дом и род. Сега издигам тези дрехи пред Тебе и Те моля, Душе Свети, да ги осветиш, да минеш с Твоя дух през тези дрехи, да бъдат осветени, когато бъдат поставени върху телата на болните. Ти ги докосни, Господи, и цари всяка болест и всяка немощ. И като се съединяваме с Божия дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух ми заповядваме болестни духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място. Не се връщайте и не увреждайте други души. Амин. Така, може да седнете, ако има видения. Как се молите за отделните, за отделните личности, за брат Пантелей, за Христо, виждам буквата Х. Пантелей и Христо, двама за двамата, когато ги спомена, буквата Х. Какво означава буквата Х? Некои сеща ли се? Христос. А? Христос. Христос. Там е изцелението. При отричането и при дехите така идваше на вълни и благодат. Отричането идва помазание за ония, които от сърце се отричат. Ако има такива, които го правят формално, няма да се получи. Между другото, когато се отричахме,
И когато изговаряхме Отче наш, символа на вярата, аз усетих огромна сила. Просто невероятна сила. Защита. Просто около себе си усещах защита. Може би защото съм и аз се старая да вярвам в това, което изповядвам. Не знам как е при вас, но... Ако го вярваме това, което изговаряме, и ако не се разсейваме, когато го изговаряме и мислиме за друго, тогава няма да има помазание. Когато изговаряме тия думи, трябва да мислиме точно това, което говорим. И за това го говорим и така с малко по-голяма сила, по-натъртено, за да може. Но, със съжаление, аз се изповядам, че по някой път, когато изговарям молитвата Отче наш или специално символа на вярата, се хващам, че лукавия се опитва да ме разсее. Не знам дали при вас е така, тогава трябва да се върнем обратно и да му се наложиме отново, още един път. Брат Пламен казваше веднъж, свидетелстваше, че той пък за молитвата Отче наш. Почва Отче наш и ума ми върви, айде некъде на другове. Почвам отново. Пет пъти, вика се, пръщах и накрая казах я, така че ума ми да бъде там в думите, които изговарям. И тогава ще има победа. А лукавия се старае с устата ни да изговарят, а ума ми да е некъде на площада. Даже ако може да коленичиме, също ще е добре. Ще повторя, имаше 2-3 видения при първата молитва за Никола. Виждам един патриарх. За коронавируса виждам една военна машина, която се върти така в кръг към една. Малко като тия дрифт автомобилите. За войната в Украина виждам една гилотина, като ножа е горе. Не е пусната още. За... за войнолюбците. Миналия път видях нещо за Гергин. И това е един череп, съединен с прешлените на гръбначния стълб. За Красимира. А тук ли е Гергин? Не, тръгна си. А, тръгна. Вражески дух. За Красимира. Значи виждам един черен череп с кръстосани кости. Не знам. Красимира. Череп и кости има такава масонска ложа, се казва Череп и Коски, много прочута на семейството Буш в Америка. Освен това, някои чистят, че Череп и Кости, това е знамето на пиратите. И затова много младежи се кичат с тия Череп и Кости. Сестра Цецка ми каза за някакъв череп и беше там в НДК на гърба му, а той казал, ами да не съм го аз рисувал. Ами ти не си го рисувал, а ти го носиш, ти си съгласен с него. Това, което аз чух, дали вярвам, че от Святия Дух, всички, които носят дрехи и обувки с череп и кости, отварят вратите на сърцата си и домовете си за демон на смърт. Нека знаят и младежи, които носат такива черепи кости, че си играят с огън. Натам. За Антуанет да се съпротивлява категорично на лукавия. И за дрехите, каквато е вярата на тези хора, такова изцерение ще получат. Да бъдат уверени, когато дават тези дрехи, ако не са уверени. Също ви моля, когато давате дрехите,
питайте болните, вярващи, че Исус може да те изцери. Важно е да изповяда вярва. Да, да каже вярва. Бог да ви благослови. Амин. А и за Христо, и за Пантелей виждам мирния договор. Сега, за Пантелей, запиши си, той каза долу в Точа гара, че е дал някакъв оброк да пости 3 дни. Пости ли? Трябва да го попитам. Питай го. Вижте какво. Внимавайте, не давайте такива прибързани оброци. Библията казва, неразумен човек прави прибързан оброк. И после казва, грешка, не можах да го изпълня. Защо ти, синко, да разгневяваш Божия ангел? Господ ще изиска оброка на той, на който става в църквата и казва, обещавам да поста 3 дни. И не пости. По-добре, мълчи си, трай си, не прави такива декларации. Щото ще ти ги изиска Господ. Ще стане така, че няма да може да ядеш. И 3 дена да си постиш. По-добре, не правете такива оброци. Други има ли някой нещо? Кажи, брат. За Антоанет една тел. Да. И върху нея играчки като за елхама, дребнички такива. Така, тето ги въртат така. Е, те са светливи такива, златисти, сребристи. Златисти повече, няколко. Обаче след това, както беше като тел, все едно е сметало на старите сметала. Старите сметала, да. Където да, са едни топчета, така да, и се местят насаме на това. Само че са такива светливи някакви украшения. Ами там, виж какво, аз си мисля, че той се натовари с тия заеми заради играчки. Една такава играчка е леката кола. Да си купиш лека кола и да се заровиш да плащаш кредит. Ние предупреждаваме, който иска да слуша, така казва Божието Слово. Който взима кредит, става роб на кредитора. Става роб на кредитора. Който върши грех, роб е на греха. А Исус казва, роба не остава в дома, синовете остават. Робите са до време. До време са. Синовете остават. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари. Преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря. И каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колче пиете за мой спомен. Защото колче ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господни. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, братя мои, кога се събирате на вечера, чакайте се един други,
Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане, а останалото ще наредя, кога дойда. Амин. Амин. А, може да седнете. Събрали сме се, за да си спомним за смъртта на нашия Господ Иисус Христос. Това е достатъчно, което прочетахме, което и тримата евангелисти, Матей, Марко и Лука, говорят за същото, че вечерта, която Исус беше предаден, каза тези думи. Това е моето тяло, това е моята кръв. Аз знам, че по много църкви се проповядват, че това не е Христовото тяло, това не е Христовата кръв, а това са символи. Тие, които така проповядват, съдния ден ще си отговарят. Доколкото знам, сестра Мария ще каже дали е верно, Конгрешанската църква са гласували да бъде символи и тогава на брат Димитър Куличев с Нахамо всеки е трябвало да напише на едно листче дали са символи, дали искат хляба да бъде квасен или безквасен, и когато тя е написала, че иска хляба да бъде квасен, брат Димитър е казал: съдния ден Господ ще ти покаже това лище. Ще ти покаже това лище, дали го правиш от сърце ли или искаш да угодиш на някой. Затова внимавайте, това, което пише Библията, това е истината. Има много професори, тълкователи, има написана една книга, в която има толкова много противоречия с желание да докажат, нали, че хляба е бил квасен, че не е могло това да бъде кръвта на Исус, защото той още не бил разпънат, кръвта му още не била изтекла и така нататък. Но ние приемаме нещата с вяра. Аз вярвам на това, което Господ казва. Бог каза на Моисей 7 дни от дена, в който ще се коли пасхалното агне, да се изброят 7 дни и да няма никакъв квас в цялото ви общество. Да. Никакъв. И как апостоли Петър и Йоан намериха квасен хляб, когато Исус каза: идете и ми прикответе паската. Откъде го вземаха това квасен хляб, когато в това време в Израел никъде няма квасен хляб? Ако в някой дом има квасен хляб, този дом да бъде убит с камъни. Хората да бъдат избити с камъни. Откъде се взема? И другото пък, откъде па се взема кръвта на Исус, докато той още не беше разпънат? Те хора вярват, че Исус е един човек. Те го вярват само като човек. Аз обаче го вярвам като Бог. Като Бог, който чрез Него е станало всичко. Чрез Исус е била сътворена кръвта на Адам. Да. Кръвта на Ева. И още питам тия богослови, защото има една дебела книга, в която твърдат, че не е възможно на тайната вечера това да е било кръвта на Исус, защото Исус още не беше разпънат. Откъде ще си вземе тая кръв? И аз ги питам тия професори, дето са написали тая книга. А Лазар, когато беше в гроба, и Марта каза: Господи, от 4 дни в гроба мирише, имаше ли кръв в вените артериите на Лазар? Не. Имаше ли кръв? Не. Нямаше кръв. Какво каза Исус? Лазаре, излез. Излез ван. Какво стана? Артериите и вените на Лазар се напълниха с кръв. Откъде? От Господа. Другари професори, които сте писали тая книга, откъде се взема кръвта на Лазар? Отговорете ми. Немало кръв по това време, когато била отслужена
Господната трапеза. А Той е Господар на Вселената. И затова ние вярваме, че когато отворим тук, дигнем чашата и кажем: Господи, издигаме тая чаша и вярваме, че Ти я превръщаш, Ти я преосъществяваш в Твоя кръв, за да можем да я пием. И как ще пием кръв? Но аз ви казвам за себе си, колкото пъти пия от тая чаша, усещам Божието присъствие и Божието помазание, когато кажа: пия Твоята кръв, Господи. Да ме не изгориш, защото съм недостоен. И тук апостола казва: който е недостоен, от вас има ли някой достоен? Не. Всички сме недостойни. Обаче има неща, които не можем и да се съгласим. Не може да пием от бесовската чаша и от Господната чаша. Не може да ходим на екстрасенси, на врачки, и това трябва да кажеш на баща ти и майка ти. Не може да ходите на екстрасенси и после да взимате Господна трапеза, защото ще пострадате. Защото ще пострадате. 30 професори, доценти, учители от Държавния университет София са отишли при екстрасенската Пенка Михайлов. Това свидетелства покойната Елена Занкин. 30 професори! Чувате ли? И брат Христо пита: кои са станали негодни за спасение? Ето ги професорите, станали негодни. Къде търсите там при тая екстрасенска? И като отива там, сестра Елена казва: Пенка Михайлова заповяда всички да се съвлечат голи до кръста. Мъжете започнаха да се съвлечат, жените обаче се притесниха, не им е удобно. Обаче лека по лека всички вика се съвлекахме голи. Заразил, заразил професори и доценти. И тя какво прави, лековани, какво стана? И наистина, повечето от хората получили временно подобрение. Както ти казваш, получават временно подобрение. Но след няколко дни, вика, се озовах в болницата, в тежко състояние. И половината от тия, дето ходихме при Пенка Михайлова, се оказахме, попаднахме в болница. Не може да ходите на екстрасенси и да пиете от кръвта на Исус. Знам, че се повтарам, сестра ми се кара. Много се повтараш, се повтараш едни и същи работи. Ще трябва да ги повтарам на всяко събрание. Моли ми се за сестра Мария Илчева. Много мила душичка, много гостоприема, пълна с любов. Като ни види, радва се, слага трапезата веднага, мъжа й беше полковник от морските войски, командваше флотилия. Но и той вярваше, и той беше повярвал, и той вярваше, тя вярваше, по време на комунизъм. Обаче сестра Мария се парализира. Господи, какво стана? Господи, защо тая мила сестра? Какво стана? И аз сънувам сън, сестра Мария се намира в църквата Света София. Наредила се, свещеника причистява, обаче както е свещеника, от дясната му страна на 2 метра от него стои един 3 метров ангел. И когато някой се причисти, минава по крайне, а ангела го благославя. Един след друг и те си минават, взимат си напорката, минават си и завинават. Нали има друг човек, пък раздава напорката. И идва реда на сестра Мария, тя взима причастието и ангела я докосна с пръст тук в слабините, тя се парализира. С нощи е пила от бесовската чаша.
и сега взима от Господната чаша. Оние, които не различават Господната чаша, които не различават, не правят разлика. Отива при нея, сестра Мария, така, така, така. Вярно е, брат Петър. Ходих на спиритичен сеанс, за да видя от любопитство. Абе, сестра Мария, знаеш ли коя е жената на Лот? Знам. Знам, дето стана на сол. На паметник от сол. А защо стана от сол? Ами от любопитство. Ама какво търсите там при окултисти и магиосници? Да видите от любопитство какво става на спиритичния сеанс. Ще видите какво става. Това е бесовската чаша. Не може да пием от бесовската чаша, да ходим на спиритичен сеанс, да ходим при врачки, при гадатели, при магиосници, на вудо магии, карти таро и не знам какви още. И после да пиеме от Господната чаша. Поради тая причина някои са болни, а доста и умират, казва апостолът. Така е било по това време. Така е и села. И сега е така. И сега е така. Някои место и церение получават болести, наказания и смърт, защото не правят разлика. Една друга сестра, нейният мъж работеше в авиацията. Беше летец от гражданската авиация. Много мила сестра. Разболя се и не оздравява. Един месец, два месеца. Молим се, постиме, помазваме дрехи, посещаваме. Няма и царин. Сестро, кажи, защо се разболя? И тя казва. Отидах да се причастя в храм паметника Александър Невски. Имаше грипна епидемия. И свещеника каза: брати и сестри, не се плашете от грипната епидемия. Не се плашете, че се причастявате с една и съща лъжичка. Първо, Господ казва, ще изпиете нещо смъртоносно, и няма да ви навреди. Освен това, ние вярваме, че това е кръвта на Исус. Кръвта на Исус не може да ви разболее. Ще ви разболее греха, ако вие не изповядате греха си. Не се плашете от грипната епидемия. След като се причистите всички, аз и другия свещеник трябва да изпиеме останалото, да не остане до сутринта. Ние, вие всички сте се причастили с тая лъжичка, след това аз го изпивам. Нема страшно, не бойте се. И така казва, ако не беше казал това, на това нещо, ме оплаши и аз си казах, сега ще се разболея от грип. Вземах причастието, но не го глътнах. Излезнах вънка от храма и го изплюх на стената. И от тогава няма изцеление. Това ли заслужава кръвта? А символ ли е? Символ ли е? Изпила е символ. Малко вино и малко хляб. Не е така. Не е така. Изпила си кръвта и няма и церени. След като изповеда това грах, след като се разплака пред нас, след като се молихме, тази сестра беше и церена. Не може да пиеме от бесовската чаша и от Господната чаша. Иналия път един младеж ме пита, ако съм спал с някое момиче вечерта, мога ли сега да взема? Не може. Като бехме в Израел,
екскурзоводката казва. Искам да ви кажа нещо. От петък до неделя в Израел никой не прави секс. Чувате ли? Какво правят евреите? Защо е? Така е наредил Бог. Страх пред Бога. Страх пред Бога. Дойде един младеж, на Були на Ливада бехме и аз така говорех. Обаче не знам защо съм говорил след Господната трапеза. Той седеше до прозорците. Ха! Глупости! Сутрита ходих на проститутка и сега участвах и вземах от причастието. Знаете какво стана с този човек? Прибира се вкъщи, удра майка си, майка и пада и умира. Майка му пада и умира. Удра се на някакво дърво и Николай оттам, какъв беше? Атомен физик. Атомен физик. Атомен физик. Атомен физик работи в Академията на науките на България. Оттам в психиатрията. Не си играйте с огъня. Това е естеството на човека. Бог го е дал да имат и мъжете, и жената, и сексуални потребности. Но да правят разлика. Да правят разлика и да знаят това, че един пастир по християнската телевизия показа и написал много голяма, дебела книга «Секса, човека и Бога». Секса на първо место, на второ човек и Бог на трето место. И в тази книга я рекламираха и той каза човека, че най-големото благо, което Бог е дал на човека, това е секса. Аз чувам от мъже и жени, че секса е мърсотия. Освен на прачното легло, където Бог е наредил, затова казва прачното легло е чисто в православния превод, а протестантския брачното легло е свято. Брачното легло е свято. И затова това брачно легло не трябва да се опоручава. Казвам тия неща, защото някои хора си играят с огъня и после пида, оле-ле, ама защо сме болни? Затова сте болни. Защото не правите разлика. Между чисто и нечисто и някъде пророците пише там. Ще изтребя това народ, защото свещениците престанаха да учат народа. Какво е чисто и какво е нечисто. Имаше едно предаване за една жена, мюсюлманка, която се кръщава, повярвала и се кръщава. И отива да се кръсти. И свещеника я посрещна и каза, не мога да те кръста. Не мога да те кръста. Сега в момента. Защо? Защото си нечиста. И тя каза, откъде позна? Господ ми откри. Една млада сестра дойде дома в моя дом и Бог ми откри, че тя не е чиста на вратата и казва, не е вярно. И към в момента си неразположен. Не е вярно. И да не казвам какво стана с нея. Целите и крака в кръв, докато се прибере, е срам да се прибере вкъща. Не може да се крие. Господ открива на служителите. Нечиста си, ела, като се очистиш, ела ще те кръста. И тя си признава, казва, свещеника позна. Аби, нема нужда да познава свещеника, ти сама трябва да се сетиш. И ако някой от вас е неразположен от сестрата, не дейте да взимате. Отложете го това. Отложете го за другата неделя. Или идете в друга църква, която за утре, примерно, ако днеска стени чисти. Старайте се да имате страх от Бога. По-добре е да не взимаш. И Господ ще види страха ти, че си страхуваш да пристъпиш и ще те благослови.
независимо от това, че ни си взема. Това казвам, за да не пострадаме, а и некои да не умрат. Защото Господ не се шегува, като дава тия думи в Библията, а некои са починали. Защо? Защото не правят разлика между Господната чаша и бесовската чаша. Не ви съветвам да участвате в Господна трапеза, където ви казвам, това не е причастие. Причастие. Това не е комка. Комка е. Причастие. Така казва апостол Павел. Не е ли това, че ние се причастяваме и ставаме съпричастници на едно тяло помежду си и с Христос? Когато ние се причастяваме, ставаме един с друг братя и сестри и в същото време ставаме деца на Господ Исус Христос. Може би си казвате да, но трябва да изпълним и другите условия. Да се покаяме, да се новородиме, да се кръстиме и така нататък. Да, трябва, но трябва и това е заповед. Исус им заповяда. Това правете за мой спомен. Колче, ядете и пиете в тая чаша и моето тяло. Ако има някой въпрос или искате да допълните нещо, имате думата, питайте, да сме наясно, защото много хора от незнание, от неразбиране, посягат и после пъшкат и страдат. Има ли въпрос? Няма. Добре. Кажи, брат Никола. Ако в деня, нали, когато трябва да се взима Господната трапеза, човек има, нали, отношение с жена си, тогава не може да я взима, така ли? Не може и същия ден. Какво имаш? Угу. Отношение с жена си. Берем. Да. Али, аз това също ви казвам. И предне да имаш. С събота, предайте, не правят секс. Редно и българите и християните да ви го правят неделя и после да отиде на църква. А да се въздържи. Така, заповядайте, брат Христо, брат. Слава на Отца, Син и Светия Дух, сега винаги и веки веков. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че си цар на царете, Господ и Господаря ти имаш всяка власт на небето и земята. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си Алфа и Омега. Началото и края, първият и последния, живееш до вечни векове и имаш ключовете на смъртта и ада. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си пътят, истината и животът и никой не дохожда при Отца, освен чрез тебе. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си възкресението и живота, ти, който вяра в тебе, ако и да умре, ще оживее. И всеки, който е жив и вяра в тебе, няма да умре до века. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си хлябът на живота ти, който дойде при тебе, никак няма да огладнее и който вяра в тебе, никак няма да ожаднее. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си изворът на живите води. И който е вярва в тебе, сам ще стане извор на жива вода. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си светлината на светът. И който те следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си единствената врата на спасението. И който влезе през тебе, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си добрият пастир, който даде живота си за всички нас. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти умря на Голгота на кръста за прошка на греховете на всички човеци. Бе погребан, но възкръсна в третия ден според писанието за оправдание на всички, които вярваме и които те първо ще вярва в тебе. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си понесе на кръста на Голгота всички наши болести и немощи. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти понесе греховете ни на дървото. Така че като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, в чието рани ние се изцелихме. Алилуя! Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че изпраща Словото си и то ни изцелява.
Благодаря ти, Господи, че ти прощаваш всичките ни беззакони и изцеляваш всичките ни болести. Алилуя! Благодаря ти, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, че ти дойде на тази земя, за да имаме живот и да го имаме изобилно. Алилуя! Молим те, Господи, помогни ни, защото ти сам казваш, че без тебе нищо не може да сторим. Да приемем този дар на изобилен живот, съвършено здраве, прокляте твоето благо воля всички нас при всички ни дни на тази грешна земя. Господи, стоим пред тебе тук и които вярваме и уповаваме на тебе. Ти си казал, повярвай, Господи Исус Христос, ще спасиш и думът ти. Господи, моля те, спаси нас и думовете ни. Алелуя! Амин! Господи Исусе, благодарим ти, че ти се остави един от твоите ученици да те предаде. Остави се да те бият жестоко, с кърчици, с удари, с плещици. Остави се да даде на търлен венец на главата ти. Остави се да забият пирогите в ръцете ти и на краката ти и да те разпадат на този позорен кръст, който кръсти освети и стана. Свят си в твоята кръв и там проля кръвта си за мен и за моите брати и сестри, за да ни отвориш вратата на небето и ние, който бяхме обречени на вечно проклятие и унищожение, да намерим спасение на душите си и вечен живот. Сега ние не можем да оценим. Не можем да оценим тая това благодеяние. Не можем да оценим какво значи вечен живот. Но ще дойде време и ще разберем, ако стоим до край. Когато бъдем с теб и със своите свети и със своите ангели. И затова ние те молиме сега, каквото свети са грешили, прости ни, Господи. Очисти ни, Господи. Освети ни, Господи. Освети ни, Господи. Защото всички сме недостойни. Апостолът пише, ако некой е недостоен, кой ли пък е достоен? И ние знаем, че единствено ти си достоен, Господи, а всички останали сме грешни. И затова те молим, дай ни с страхопочитание, с благоговение да пристъпваме към твоето тяло и към твоята кръв. Господи, ето издигам сега този хляб и вярвам, че ти си мощен и силен, този хляб, да го преосъществиш в твое тяло. И всеки един от нас, който вземе от частица от този хляб, взима частица от твоето тяло. И така ние ставаме съпричастници първо с тебе, а после и помежду си и ставаме едно тяло църквата Христова. Алилуя! Слава да бъде името си, да ви дарим. Благодарим и ти, Исусе, че освещаваш и преосъществяваш този хляб. Слава да бъде името ти. Амин. Никой да не презира този хляб. Никой да не поглежда с недоверие към този хляб. Алилуя! Тото вече е тяло Христово. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! И апостола казва, че ти разчупи и благослови и раздаде. Като казваше, това е моето тяло,
което за вас се разчупва. Твоето тяло се разчупи. Така Голгота на кръста и се пренесе в жертва. Амин. За моите грехове и за греховете на моите братва. Благодарим и ти, Господи. Слава Тебе. Молим и ти, освети всяка уста, която ще приеме Твоето тяло. Амин. Освети всяко сърце, което ще приеме Твоето кръв. Амин. Слава Тебе. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде Господи. Амин. Прости ми греховете, да почнем, прости, освети го. Така, това напрекъснато вълни, вълни, вълни. Усетихте ли присъствие и помазание? Да. И само двама ли? Може би това означава тоя. Тайно установах, че на една маса няколко души, обаче бяха десетина души, разчупват един хляб на парченца и там между тях е папата. Какъв беше? Как се казва? Франциск. И той, отложиха и на него едно парченце маличко и той почна да яде. Значи в момента, когато ние участваме в Господната трапеза, се съпричестяваме с всички братя и сестри православни, с всички братя и сестри католици и с всички братя и сестри евангелски християни. И ставаме едно тяло Христово. Това вярвам, че искаше да ми покаже тая нощ Господ. Не знам защо в моя дом там се послужваше тая трапеза. Ако има такива, които ще взимат да носят на болни, да донесат чешенцата. И като го разнесеме, и тук някой дойде. Та и тогава на края. Господи, ето пристъпвам към Твоето тяло. Да не ни говорим, защото Твоето слово предупреждава, че Ти си огън, пояждаш за недостойните. Но аз вярвам, че Ти ми позволяваш и ми разрешаваш и искаш ние да си спомним за Твоите страдания и да участваме в тази Господна трапеза, безценна Господна трапеза. И за това пристъпвам с вяра и взимам тази частичка, която е Твоето тяло, Господи. И ям с вяра, с упование, с страхопочитание, че взимам частица от Христовото тяло и тази частица ме прави съпричастник на Тебе и на Твоята църква, на всички брати и сестри християни. Амин. Благодаря Ти, че ми разрешаваш да взема и да участвам в тази трапеза. Благодаря Ти, Господи. Братя, раздайте и разнесете. Седи, брат Христо. Седи, брат Подаре. И разнесете и раздайте на братята и сестрите. Панчо, първи псалом. Първи, да. Блажен е оня човек, който не отива по събранието на честивци. Аз като православната църква се изповядах и конкурсът взех вече участие преди на две седмици. Закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. 2 и 23. Добре. Защо се вълнуват народите и племената да мислят суетни неща?
Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и със яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар над Сион, моята света планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза: Син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гръмчарска кисът. И тъй, вразумете се, царе, вземете поука, съдии земни. Служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почит сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път. Защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които са Нему уповава. Господи, издигаме тази чаша. Както ти на тайната вечера взема чашата, благослови, и рече им се, вие ти пийте. Това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Благодаря ти, Господи Исусе, че Твоята кръв се проля за нас. Тя се проля за всички християни в лицето на целия свят. Амин. И сега те молиме, освети тази чаша. Амин. Алилуя. Преосъщи виното. Амин. Ето ти ми даде видение, че от небето слиза една стройка кръв в тази чаша. Ние сме свидетели, когато пръсна от тази чаша върху ръката на Антонио и Антонио казва, че много време ръката му гори. Един брат Христо от Варна се обади по-миналата седмица и каза: след като вземах причастието целия горе, Господи, ти си огън за недостойните и за това да не ни изгориш, но да ни изцелиш. Всеки, който пие от тая чаша, да бъде изцелен от всяка болест и от всяка. Алилуя! Господи, вярвам и изповядвам, че това е Твоята кръв. Амин. Заедно с Мартин Лютер, който казва: заедно с виното от чашата аз пия и Христовата кръв. Амин. Господи, моля Те, вразуми пастирите, които говорят, че това е сок, че това е плодов сок. Господи, вразуми ги, защото не знаят какво говорят. Говорят пренебрежение за Твоята кръв. А ние със страх и трепет пристъпваме. И сега те молим всички, които пият от тая чаша, да приемат и да повярват със страхопочитание, че Твоята кръв ще освети устата ни. Амин. Ще освети сърцето ни. Амин. Да, Господи. И Твоята кръв ще потече в нашите вени и артерии. Да, Господи. Господи, и ние ще бъдем от една кръвна група с Господ Исус Христос. Амин. И с Неговите светии. Амин. Алилуя. Алилуя. Всеки, който пие от тая чаша, Господи, моля Те, причисли го
Запиши го на небето в книгата на вечния живот. Амин. Да, Господи. И в съдния ден да има името му записано в книгата на живота. Амин. Да, Господи. Алилуя! Алилуя! Господи, благодаря ти, че ни посещаваш, че ни радваш, ти ни позволяваш да вкусим от Твоята кръв. Ето, Господи, с вяра, с упование, с страхопочитание, с благоговение пристъпвам към тази чаша. Види от кръвта на Исус и раздай. Господня е земята и онова, що я изпълня. Вселената и всичко, що живее в нея, защото Той я основа върху морета и върху реки и я утвърди. Кой ще възлезе на планината Господня или кой ще застане на Неговото свето място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел в душата си на празно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближния си. Той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Такъв е родът на уния, които го търсят, които търсят Твоето лице, Боже Яково. Подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е той цар на славата? Крепкият и силният Господ, силният на война Господ. Подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е той цар на славата? Господ на силите, Той е цар на славата. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кармачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, та да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек да го помниш и син човечески да го спохождаш? Понизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел над делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му, овци и волове всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу, Ти си Господ мой. Моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на уния, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубавите места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми.
а още и плътта ми ще почива в надежда, защото ти не ще ме оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред твоето лице, блаженство е в твоята десница навеки. Боже мой, Боже мой, чуй ме, защо си ме оставил? Далеч са от спасението ми думите на моя вик. Боже мой, викам денем и ти не чуваш и нощем и няма за мене мира. Но ти свети и живееш посред славословията на Израиля. На тебе се уповаваха отците ни, уповаваха се и ти ги избавяше. Да си пъди вътре за топка. Да или не? Да или не? И се не посрамя. Топ, излагате, защото иначе... Аз пък съм червей, а не човек. Гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми се, клатейки глава, думат с уста. Той се уповаваше на Господа, нека го избави. Нека го спаси, ако му е угоден. Но ти ме извади и с отробата вложи в мене упование още в майчините ми гърди. Още от отроба на тебе съм оставен, от отроба майчина ми, ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мене, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество телци ме обиколиха, тлъсти бикове васански ме упрежиха. Разтвориха уста против мене като лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода, всичките ми кости се разглобиха. Сърцето ми стана като восък, разтопи се в моята вътрешност. Силата ми изсъхна като чиреп, езикът ми прилепна с онептето и ти ме сведе до смъртна пръст. Защото псета ме окръжиха, сбирщина възторници ме обиколи, пробиха ми ръцете и нозете, можеше да се изборят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мене. Делят помежду си грехите ми и за одеждата ми хвърлиха жребие. Но ти, Господи, не се отдалечавай от мене. Сила моя, побързай ми на помощ. Избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш, избави ме. Ще възвестявам твоето име на братята си сред събранието, ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Цяло семе Яково, прослави го, да благоговей пред него цяло семе Израилево, защото той не презря и не пренебрегна скърбите на страдащия, не скри от него лицето си, а го чу, когато той я викна към него. За тебе е хвалата ми във великото събрание. Ще изпълня оброците си пред ония, които се боят от него. Да ядат бедните и се насищат, да хвалят Господа ония, които го търсят. Да живеят, веят сърцата ви навеки. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред тебе всички езически племена. Защото царството е на Господа и Той е владетел над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички плъски на земята пред Него, ще се преклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота си. Потомството ми ще му служи и ще се нарече Господне навеки. Ще дойдат и ще се възвестяват на човеците, които ще се родят. Правдата му ще се разказва това, що Господ е сторил. Амин. А след вечерата апостолите излетаха и изпеха химн.
така и ние след вечерата нека да изпеем химн и да прославяме Бога. Алелуя! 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 Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет възникна от мъртвите, великия пастир на овците, Господа Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки. Амин. До нови срещи.